Дами и господа, здравейте! Аз съм Влашкия Костриш и добре дошли в този специален, много специален епизод на Влашкия качва некъв клип в YouTube. Този епизод е специален, защото имам повод за празнуване. Ако може така да се нарече. Не знам как точно нещо подобно може да се случи, но поради някаква си причина вече имам над 500 абоната. Сега като се замисля, причината да имам толкова много абонати е проста. Правя много готини клипове за видеоигри с HD качество, 60 кадъра в секунда, страхотен звук от микрофона, остроумен и забавен коментар, майсторски редактирани клипове и най-вече, защото съм много добър играч. Ебам се, не е това причината, естествено. Онези клипове никой не ги гледа. След над 100 клипа за видеоигри получих само 50 абоната. Тези 500 абоната, които сега ги имам, са благодарение на безкрайно дългите ми, мързаливо редактирани готварски клипове с лошо качество. Не знам какво точно ви кефи в тях, но очевидно има нещо. Ако ви се занимава, напишете в коментарите защо точно ги гледате. Защото рецептите са ви полезни, защото ви е скучно, защото се правя на олигофрен, защото ви е любопитно, защото са ви смешни глупостите, които приказвам, защото искате и вие да се научите как да се оригвате много, много мъжествено. Или защото искате да видите каква бира ще пия днес. Вашите отговори могат да повлияят на клиповете, които ще качвам в бъдеще. Както и да е, тъй като сте били много послушни до сега, ще ви дам да видите кадри снимани с моя полупребит телефон. Тези кадри съм ги снимал в Кулинарната академия по време на обучението ми там през първи семестър. Надявам се тези кадри да ви мотивират поне малко и вие да искате да станете професионални готвачи и да се запишете там някой ден. Лично аз съм много доволен и си прекарах чудесно през първата половин година в Кулинарната академия в София. Срещнах невероятни хора, много готини, пълни пустиняци, пълни отрепки и не знам как ви го обясня. Просто беше едно от най-яките преживявания в живота ми, може би. Има още много. Аз само първи семестър бях там. Имам още цели 3 семестра. Както и да е. Ето ви малко кадри. Дами и господа, влизаме в хладилника на академията. Гледайте за какво иде реч тук. Некви неща на третия семестър, сладкарство. Дебелите мечопухове. Нали така, виждай какви са дебели. Не са просто obese, а са morbidly obese. Чакай да затворим тук. Гледай какви яки неща са правили. Абе, това са тия математическите и нали имаха математическа задача все едно тук. И затова всичко сега е направено, ето нали, pie chart и... Това какво е, бе? Това не мога да зацепа гео. Как бе? О, и аз стой да го видим това. Виж колко е яко. Стой. Ай, сега го отстранили. Де. Красота. Браво.
Може ли аз? Да опиташ? Да. Ще... Георги, аз не, ако обичаш. Няма как да ти сипам хем да ви снимам. Не мога да се скам. Не е много ефективно, но опитай. Ето, че ти се вижда физиономия така да прави. Не. Това не е добра идея. Слушай, вече няма смисъл да го. Затова ти казах, че не е добра идея. Не на празно всички работи, които си според нищо не правиш на мен. Страхме го вече. Teriyaki and the peppers should be also a little bit smaller than this because it's too big for brunoise. But like I said, I would rather see a bit bigger and more consistent rather than have one big, one small, and then it looks very nice. You want the... Okay. On the right track. So you want it? Yeah, you need more? Yeah, man, I want more as well. Marcelo is there. I have nothing. No, Marcelo, leave me some. Can I finish it? Това, което му сложи на ръката, за да изгори, това е натриево. Моля го ударим от земята. Можеш да съм сигурна, че има ефект с силата на живота. Външно ти просто го тряскаш. Не. Прекалено активно не задържа температурата. В момента, в който го изкараш, температурата е достатъчно висока, а това е достатъчно тънко, за да може моментално да си смени температурата. Смятай. Затова Дева! клетките... What? What's that? This? Yeah. That's the Italian meringue. Me and Marcelo piped it, baked it, and now it's cut. Oh, really? Yeah. That's pretty nice. Yeah. Какво правите, момци? Пробвам да направим едно нещо. Пламене, няма да се панираш, гледате 500 човека. Какво да говоря? Добре, 400 и нещо, раде. Не, трябва да е по-малко. По-малко. Пламене е осъдателно момче. Нищо е, сега пак в началото. Honey badger don't care. Now watch this. Look, a snake's up in the tree. Honey badger don't care. Honey badger don't give a shit. It just takes what it wants. Какво да направиш? Ясно е. И така, дами и господа, ето как се преебава сладолед с азот. Това са такива шоколадови истории. А това ще стане ли сега за нещо или не? Да, бе, човек, след 5 минути ще се стопи. Не, е така както е на гранули. Или е... Ако искаш да ти е много гадно, единството, което ще усетиш е ступ, няма да усетиш изобщо вкуса, докато не се стопи в устата. Така, дами и господа, лъжицата седи в азота вече 10 минути. Ще оставим още 15-на. И в момента, в който спре да ври, ще е готова за трошене и ще я ударим от земята. Айде! Някой ми е откраднал едната целувка. Няма проблем. David, explain your concept to the general public. No idea. It's I copied Carolina concept. Nice. Can I try this? Какво някакви други интересни работи има ли тука? Па май нема. Чакай тук някакви шотчета. Гледайте какъв бастун, моли да сложите тавите така накриво. Не мога да разберем. Дами и господа, какви са тия неща, но виждам някакви хубави нещица тук. Пробвай, никой няма разбира. Да, нали? Някакви шоколади тук. Пайове. Няма да видим тук. Моля ги дръпнем, без да ги пребем. Гледайте красота.
Дами и господа, всичко това са десерти, които третия семестър са направили. Експериментират, учат се момчетата. И момичетата съответно. Единствено не се научиха тъвите прави ги сладат, ама айде. Това е друг въпрос. You use Okay, just move guys on the side. yeah, we're going there. let's Guys, can you side should be on. It's the moment. They'll try to break it. Come on, move. Grab it with the handle, the very end of the handle. No problem, just grab it. No, no. And, What we oh, on the floor, he'll be his face will be close. No, like against this. Fast. No, it's not good. It didn't work. Success. Enough. Give it to me. It's not cold enough. It's cold, but it's not cold enough. Yeah. Set my table now. Какво е това, бе? Това е другата. Някакви бомбони. Някакви буркани. И така, дами и господа, надявам се да ви е харесал клипа, надявам се да ви е харесала Кулинарната академия. И какво следва от тук нататък? Ами следва това, че аз ще заминавам в Холандия на стаж за половин година. И не съм сигурен доколко ще успявам да качвам клипове. Ще се постарая през свободното време да качвам, но там общо сето ще ми сепат задника от работа. И не знам просто колко често ще успявам да качвам. Но няма значение. Ще опитам и ще се видим скоро в следващите клипове на Влашкия Костриш. Аре!